Трите града, които почти изчезнаха завинаги. Трето място. Припят. Разположен в Украйна, този град е бил дом на работниците от Чернобилската ядрена централа. Но през 1986 година катастрофална експлозия я превърна в призрачно място. Радиацията я е направила необитаема и до днес е един от най-опасните изоставени градове в света. Втора позиция. Помпей. Преди почти 2000 години този римски град е бил процъфтяващ и пълен с живот. Докато вулканът Везувий не се събуди през 79 година от новата ера. В рамките на часове, Помпей беше погребана под тонове пепел. Жителите му не са имали време да избягат и телата им са запазени във времето, показвайки ужаса от този ден. Първо място. Централия. Този град в САЩ гори вече повече от 60 години. Пожар в подземна въглищна мина превърна Централия в подземен ад. Пътищата се счупиха. Почвата започна да отделя токсичен дим, а правителството евакуира почти цялото население.